в description ще има таймстендове, коя игра къде се и намира и кога се намира. Да, вижте колко съм полезен на бурите. Kill it, yeah. Beat so sick, yeah. I'm puking. Hey, I just had to do it. Yeah, I just had to do it. Hold on, hold on. What a bass. Hey. Как не беше много скоро? Кикфай ти го, то че и мога трябва, брат. Само ти мога да кикфай, защото си пати. Get no scope. Get no scope, kid. No scope. Готов си да найма един no scope. Ако знаеш къде си. Taste of the sauce that I break. He's above. He's what the fuck? You can see him through the wall. What the fuck? Nice. Wow. Almost so good. Този мицето, дето сме окей. Ние ги водим с много. Бец! Не, по принцип и точките. What the fuck, брат? Уби ме някакъв, някаква пък. Успях. Какво се позаправи? Трябва да слушим. This ain't it, chief! Се помогна на този, който го стреля. Окей, той. И аз нямам такава малко помощ. Толка. Това са мои ракети. Имам хънчин, брат. Надявам се да помогна на някой. Аз имам само граната. И един бендич. What? Един бендич? Аз тоя бендич няма го откажа. А, окей, аз. Чакай, what? Дава ми един бендич. Окей, ела ми. Толка, видиш ли като толка да ти идва? Идва някакъв идва. Не! Sayonara, nigga! Как път не тя хуби на стома? Браво, е, Уизър, най-добрия си. Чакай, че идва някой друг. Не! Не! А, форверки! What the fuck, ще умрат форвер! Брат, на 10 съм. 10 съм. Fuck this shit, на мен. И устъжни май живот. Солти, солти! А, ей! Скачаме ритейл! Не, нямам да скачаме ритейл. Аре, ритейл, моля се, брат! Не, не ама не... Не! Не! Не, брат! Защо? О, брат, сега съм зол склад! Има цял склад! Не! Фурик фетчмен, аз съм смърт. Ха-ха! Ха-ха, бувай! Ха-ха, не идвам, спойно.
Някой се застрелям. Брат, откъде съм ти оцелил в главата? The fucking dumbass hip fire. Къде се спанна на ето? Yes, умря! Мизерник. Стави го на 40. Не, аз съм на ето. Ай, фонкси. Не, аз съм там. Ами има един. Мъртъв. О, тъкмо. Тъкмо почти свършихме и пред мен се появи един. Да, виждам те. Виж, ще скачаш, да. Ето, това съм аз. Скачаш. Имат клаш, брат. Долу за брат. Yeah, I'm four in the Porsche. You a moron, you a dork. Eating lobster with a fork. Yeah, this was my dream. All of my diamonds are clean. All of my bitches on me. All of this time that you wasted on chasing. I put in the work, now I'm off on the bases. I'm up on the stage and I'm in all the pages. I'm bro, what the fuck? Аз ги убих и четиримата останали. Убих всички, брат! Аз убих последните. Не последните, ами трима убих някакви. Take the hell, брат! Take the fucking hell! Убих ги и тримата! А, Тедо, какво правиш тук? Е помяра. А, не, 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 върни се, върни се. Не, той! А, брат, гуркия, гуркия. Оле, мало. Do it. Hold up, hold up. What a bass, ayy. Yo, bitch, what a face, ayy. Please stay out my space, yeah. Weed from outer space. I'm just tryna get the face, yeah. Off of the rip. I just took a blue pill. Shot a matrix. Yeah, flex off the wrist. Break your neck with a twist. Yeah, Sonic Hedgehog with a dip. Skirt. Yeah. Ayy, we just getting lit. No! You bitch, I'ma skirt up in the foreign. All this money getting boring. Drive around.